Здравейте, пичо от YouTube, аз съм API8 и днеска съм в един сървър нов. Не е като в Minecraft Survival, Mini Games 1, 2, 3 и 4. IP-то ще е в описанието. API8 е регистриран вече и аз съм с великия скин PvP Mortal. И така. Както и да е. Така. Първа арена. Апи, искаш ли да играме Апи 8 бе, Лупен. Прякора му е Апи, ама Апи 8 уби. Добре, Апи 8, искаш ли да играем на ултра хардкор? Не сега, чакай. Също да ви кажа, тук Ага, много ага. лагва. Тази арена е изкопирана от Hypixel. Никой не го знае наистина. Много умен. О, къде си Апи 8? По нашия стар път. Добре, ли ти си виновен? Ендър чест, добре, бързо. Ама- Имам, По същия път ли точно? да. Няма меч, ти е гад. Аз имам ендър чест. Ето после скочи и така. Така, бързо, 10 секунди, 9, 8. Ние вече започнахме пипи. Ами Апи 8 не те знам. Аз ще кажа по-скоро начин. Чакай малко, аз мога да намеря, имам компас. Здравей! И на теб! Чакай, тук сложих един ендър чест, кога ще дойде. 9 матча, 3 секунди, виж си го. Мое! Кое? Кое мислиш? 3 голда репъл! Ама, не бе, той е мой, аз го сложих, дай ми една. Аз сложих тоя, бе! Дай ми една. Значи, дед пак бързо! Ти ли я взе? Не знам. Ние сме на детмача. Този горе трябва да убим. Но те са празни. Но ми лагва. Но ясно, че ти лага, ти си пи Марто. Вие бирате ли са? Ми да, ако може. Аз ще ви стредам отдалеч. Град свършва след 90 секунди. Yes! Апи 8 идваш ли? Убил го. Де! Ако може помощ! Аз го пресрещна. Ето го, той гати айтемите, които има. Yes, убил го. Аз като багер. Аре, давай ми айтемите да са и... Добре, на. Бързо имаш 60 секунди. Ами Кодро, ти го имаш. Значи, той. Сори, нямам бутуши. Ето ти идни. Меч. Дъма имам. Друг. Ай, ще бъда с айран бутуши, ама ти ще бъдеш дъма меч. Имам голда репъл и защо. Аре, ям. Аз нямам. 4, 3, 2, до. Да, бе, много ми лагва. Ай, лека. Дощ. Лека нощ. О, запалка! Ще правя барбекю. Барбекю. Аре, още една игра. Съга две. Съга две. Съга 3. Апи 8. Да, бе, ето. Димай да ни паднеш. Паднеш ли, няма избъкване. Да, тая арена също Съкадаун е играл. Чест! Едър чест, аре, джиджи. Чест плейт. Аз съм долу. Какво? Аз съм долу. Термито също е играл на тая арена. Термито. Къде си, бе? Термито. Ами аз идвам. Ще умра за чест. Папи, 8 ти си изоставач.
Гледай, бе, умрях заради тебе. Умрях. Бога мапи. Хап, хапа. Уи! Ходя от много време и още нямам никакъв чест при мен. Аз се спасих от тея. Аре бе, няма нито един чест. Моля те, свърши игра. Моля те, ако си ми приятелка. Да, ти е тук обратно. Ма къде има честове, бе? Аз сега Къде си, бе? по един мост. Най-близо ми е сега. Усе. Нещо. Аре, бъгнах се! Че ако бях го стимал, всички хора ще да го. Как си кърмужа газа? О, айрон обувки. И тинчи. Аз съм в едни коли. Чест! Даймонд сос! Тук има един умрял и му взимам айтемите. Аз бягам от един. О, който не знам. Чакай бързо така. Той е АФК, GG, ти Лаура беше. Снимах ли клип, веднага щяха да го видят всички. Всички. О май гад. What? О, боже мой. Аз ако се скрие и никога не започнем детмач. Два ендър честа. Хак! След 20 секунди. Айде бързо. Какво след 20 секунди, бе? Ще имам два супер яки честа. А. И още имам. Яко. Никой не ми е в обсега. Аз съм почти извън арената. Имам предвид, че е много се отдалечи. Разбрах. Какво? Разбрах. На мен най-близо ми е Кой? един The Lion Raw. О, не, те двамата са тим. Карам колело. Сега чакаме 20. Извинете хора, ако стане доста време. Стане половин час един клип. Разбирате го? Аз имам 3 сета златни в мене и един много як почти айрон. Няма никой около мене. Дами и господа. Още един Ender Chest. Хакер, бе! Казвам ти, И хакер. два железни нагръдника. Хакер си, бе. Имам аз- един за тебе, ако... Аз имам. О, приготвяй. Окей. 9... Ай, сега ще видим яко. Двамата с тим, един е с дълъг меч. Не, двамата май с дълъг меч. О, след 16 минути О, свършвай. и аз имам дъма меч. От какво? Но имам 3 Ender Chest и сега си ги правя. Хакер! Ама има ли някой в обсега ти? Гледай само компаса някой да ни идва На към. 76 блока има един. Трябва. Две отрови две почвенки за отрова. И последния ми Ender Chest ще има... Кокошка. Там, Трябва да има. И яйце на кокошка. Да се окаже като бяща. и запалка. Окей. Ти е много добре. Ако те гони, можеш да пуснеш запалка и бъл. Да, бе, знам. Да, бе, не знаеш. Тук има един чест много гаден. Дето е под камък. Тоест, да, под камък и мога да го отворя. Сега, никой не ме намира в цялата игра. 15 минути. Искам още един Ender Chest. Много искаш. То може и от една че да се падне май легендарка, не знам. От Ender Chest са падат най-яките неща. По-яко от тези тъпи честове. Ти за сега колко Ender Chest си отворил? Тази игра. Уа! Аз 3. Браво! Много. Имам много опнат.
Я виж някой в околността ти има ли? Не, при мен няма никакъв. Аз съм в една джунгла. Аз съм в една джунгла във вода, седи щупен кораб във водата. Аз съм в една джунгла. Yes! Може и да победя. То дали да май да свърши времето, май пак печеш. Да печете в коментарите дали е така. Те откъде знаят? И всички печелят. Те откъде знаят? Ако някой знае, бе, умен. Ти си от умен по тъп. Не бе, как беше? Добре, как се казваш? О, чест. Yes, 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 Уайра ли? yes, yes, Аре, yes. я пьосем каза една. Имам вече 3 дъма меча. Хакер. И още един ендър чест. Сега вим кой ще ми се падне от него. Пише ми кран. Аз съм вече full iron. Така. О, 5 ендър пегли. О май гад. Бързо, Апи, бягай. Апи, бягай. Апи, бягай. Двамата ли те гонят? Апи, бягай. Нямаш ли търпение? Имам ендър пегли. Умрях. Тук що видях, че се приближаваш към мен. Умрях от ендър перлата. Ами, чикато ти идваш тук му към мене. Омага. Това беше рейджващото нещо. Не! Дет, мач, ти си много гаден. Пьосе. Да, Сега аз ще съм бил. умра. Съжалявам. Аз ще спектейтвам. Много ще ми помогне. Имах full iron set и 3 дъма меча. Ще те спонсорирам. Какво искаш? Аз избягах. Ще ти дам една златна ябълка. Нямам толкова пари. Ще ти дам само една ябълка. Не, ти не... Пирса, умрях. Да. Как? Кил? Добре, хора, това беше за днес. Ти си виновен за всичко. Да, сега съм доволен. Аре, чао. Това беше за днеска. Видяхте колко 4 ендър черста отворих. Добре, ай, чао. Това беше за днеска. Аз бях PvP Марто. PvP Марто. И чао.